Часът е 6, време е работния ден да започне. Казвам се Спас, управител съм в Kaufland на един от филиалите ни във Варна. Част съм от компанията вече 5 години. Формулата на успеха се крие в това да планираме добре работния си ден. Започваме с обход на магазина, за да сме сигурни, че всичко е готово за нашите клиенти. Управителя трябва да познава всички процеси в детайли и да следи за качеството от първо лице. Много е важно наличността ни да е правилна, за да могат нашите клиенти да купят стоката, от която имат нужда. В Kaufland всеки работен ден е различен. Добрият лидер се познава по добрия личен пример. Сплотеният екип, който създадохме, води до отлични резултати. С голяма част от екипа ми стартирахме кариерния си път тук в този филиал. За мен моят екип е движеща сила за успеха. Без него резултатите няма как да бъдат добри. Това е в основата на това да бъдеш успешен мениджър. В такава структура няма как, казвайки аз, да вървиш нагоре. Когато започнеш да казваш ние, и само тогава можеш да достигаш желаните върхове. Kaufland е моето място, защото тук възможностите за развитие са неограничени. Стани и ти част от екипа на Kaufland.